Здравейте, мили приятели, добре дошли в кухнята на Бацаш. Днеска ми е много весело, забавно ще бъде видеото. Слушайте, внимавайте, ще говорим за месото, истинското и за образованието истинското. А сега да видим коя тема ще захванем. Ще захванем първо местната тема, защото тя е по-вкусна, по-добре се приема от всички. Ще направим едно месо, ще го накълцаме на ситно, защото дъщерята иска зелен сърми с месо. Нища тати с кайма. Оказва се, че предния път каймата, която купих, миришеше на дроб. Или на такива... Не знам как да се изразя. Имам чувството, че не се влага само месо в каймата, се влагат и някои части от животното, което по принцип не трябва да се влага в каймата. Сега, такива сърми, ако ги направите само с месо на кълцаничко, ще станат вълчи сърми. Обаче, ако сложите ориз, по-надребно, трябва да се работи финно и дребно. Ювелирна изработка. Малки къщчета месо. Така не е. Най-добре е да си вземем месо и да си смелим истинска кайма от месо. 20 грама на килограм кайма. Дават го по БДС 2 на 100 от цялото месо, което е. Или на 1 килограм идва 20 грама месо. И водно съдържание там са мери. Обаче не това е важно, приятели. Ние месото ще го направим, ще го сготвим, всички ще останем доволни, може и по една чаша червено вино да изпием. Истината, приятели, за образованието каква е? Темата е много шикотлива, както казват някои хора. Аз оня ден се зачетах в един текст, който ми попадна в Фейсбук, да кажа, и много ме впечатли. Често казано, то и аз участвам редовно, защото имам ученици, студенти, но някой се беше сетил да го напише, така хубаво го написа, че аз го приписах директно едно към едно. Мъчих се да го науча, обаче не можах хубаво да го науча и речи да се водя по текста. То е само няколко изречения, не се притесняйте, месото ще го накълцам и няма страшно. Какво пише на входа на един университет? За да разрушиш една нация, не са нужни атомни бомби и бомби с далечен от успех. Нужно е да занижиш образованието и да оставиш учениците да приписват. Дали го казах правилно? Да, да разрешиш да се приписва на изпитите. И отдолу какво е написано? Това, те са неща, дето ние ги знаем и сме ги чували, то ги има и вицове, нали, са създадени на тая тема. Пациенти умират в ръцете на такива лекари. Макар, че доколкото знам, влизането в медицинския е много стриктно, сложно и никак не е лесно. Там се учи. Но в други училища, за съжаление, и университети, влизането, кандидатстването въобще става много по-лесно. После, сгради се сгромолясват от ръцете на такива инженери. Пари потъват в ръцете на такива икономисти и счетоводители. И съответно още едно-две изречения има. Хуманизмът загива в ръцете на такива духовници. Ако се замисли човек, нали, много неща може да му изплуват, да се сети за какво става въпрос. И последното, което е написано, е едно от най-тъжните неща. Правосъдието умира в ръцете на такива съдии. Тоест, приятели, какво се оказва с големите букви? Крахът на образованието е крахът на нацията. Разбирате ли за какво става въпрос? Сега ще ви кажа, по нашето време ние бяхме ученици също, учихме по-рано, като бяхме малки, се учеше и в събота, после го отмениха, казаха на 5-дневна седмица, но си имахме по 5, по 6, чи и по 7 часа. И какво се оказва? Аз в четвърти клас, отличник по математика, при госпожа Паланчова, получавам четворка на едно контролно. След това тя ме изпитва и получавам пак така 4 или 4,5. И понеже бях отличник, сега после вече бях 4-5. Но до 4-5 клас бях отличник. Тя извика майка ми и каза: другарко, тогава бяха така, нямаше госпожо и господине. Вашия син е отличник, но нещо се случва с това дете. Ето има четворка, ето има 4,5. Вие знаете ли? Знам, каза майка ми.
трябва да се обърне внимание, да се вземе това предвид, да се стегне. Той е отличник, той знае, той може, как такива слаби оценки. И аз направо, аз там присъствам в ушалма, така се свивам по-нисък от тревата. Значи, имаше съвест в тези учители. Ай, после ще такова. Те учители милееха за учениците. Сега, който няма възможност и вътък, нали, имаше и по-слаби учениците. Децата всички са различни. Той гена е различен. Един му върви математика, един история, друг география. Така. Обаче тя каза, по математика той човек има възможност да изкара 5-6. Той го мързи. Не знам какво, не знам какво. Получава слаби оценки. Трябва да се вземат мерки, трябва ученика да се поправи. Разбирате ли? Учителите държаха учениците да учат не само да имат оценки, да усвояват материала и при най-малкото даване назад, веднага се викаха родители и се казваше, че нещата отиват назад, да се вземат мерки, да тръгнат пак напред, защото човека има капацитет, нали, в математиката, да кажем, е добър. Всички имахме различни оценки, обаче навсякъде се държеше здраво. Учителите, въобще имаше респект към учителя. Такива неща, които сега свободи, отговаряне на учител и нямаше по нашето време. Да, имаше и по-строги учители, и по-добри. И съответно децата са много хитри. Където минава метъра, почват, приказват, не учат, не такова. Ма то си зависи от характера на учителя. Но общо взето, гледаше се работата на хората, те истински си заработваха заплатите. Значи те не отиваха само така ден да мини, само да замени. Не, хората държаха децата да знаят, да се научат и вече кой колкото нали, само вътъка и знанията получаваше си заслужена реална оценка. Сега, за приписването да кажа. Приписвахме и ние, приятели. Обаче беше страшно опасно. Първо да те хванат, второ, целият се разтоптяваше. И какво се случваше? Случваше се, сега признавам си, правил съм пиштови по математика, по геометрия и по литература. Абе, то не можеш да приписваш, братче, учителя така на всяка, аз те е фанал, ай, единица. И всъщност, знанията ние ги получавахме, когато приписвахме и пишехме пиштови вкъщи. И когато ти не можеш да го изкараш и да го погледнеш, защото учителя е така, като сиди и дебни, само да съм видял връзка някой. Директно, двойка, единица и вън. И ти си спомнеш какво си писал, какво си учил вкъщи, какви пиштови си писал и пиштовите оставаха неизползвани. Ние се допитвахме до тези знания и съответно валяхме различни оценки, ама поне 4-4,5 без пиштов съм валял на материал, където не ми е моето, нали, не умея, ама пак нещо съм запомнял. Така че това, което сега става в училищата, е много трагично. Няма да се лъжим, аз също имам ученици, имам сега и студенти, всичко стана много лесно, всичко стана много такова едно, и малко страшно за учителите, защото едно време учителя си имаше власт. Трас и това е. Гът няма да чуеш. Нали, който беше по-строг. Дисциплина. Сега първо не е дисциплина. Второ, сега много се разчита на всякакви технологии. Слушалки в ушите. Домашнито всичко се прави нереално. Прави се с изкуствен интелект. Тема, ами то се оказа, че ти може да напишеш тема, да я припишеш от такъв изкуствен интелект. Задачи се решават, програми има за задачи. Дига телефона, шляк, прави върху задачата, написана на един лист, телефона трак за една секунда да е решена задачата. И приписва и хоп, утре трак шестица. Опа, аз съм отличник. Шестица. Ами ако те изпита на дъската, нищо не знае. И 6, и 2, 8, на 2, 4. Човека завършва с 4 или с 5. А той няма знания за 3. Направо чист двойкаче. Не всички, а повечето. Дори хора с акъл, с възможности,
спират да мислят, защото той казва, за кого съм мъча да уча да се го оболея, аз ще го напиша, той ще припиша формулите, компютъра ще ми го реши, телефона ще ми го направи, изкуствен интелект ще ми го напише. И почваш да не мислиш, почваш само да разчиташ на копчето и работата 6. Майка ти направила от месо сърми и ти ядеш и кажа, ох, че хубаво се наядах, да отивам на училище, че да изкарам още една шестица. И какво се оказа? Че всичкото е една фалшификация. Завършваш образование. 12-ти клас. С 5, с 6, няма значение. С 3 да завършиш. Най-мързеливите, дето ги мързи да приписват от изкуствен интелект, завършват със своя оценки. Той казва, мен не ми пука. Да, той пък редовно се чува от ученици към учителя. Сега учителите малко са по-различни. Има и съвестни от по-младите, нали... По-различно разсъждават старото поколение учители, по-съвзискателни, повече държат, младите са по-либерални, търсят общ език с учениците, обаче дисциплината заминава на кино. Няма респект, трябва учителя да съзнае нивото. Не можеш ти да пушиш вънка пред училището с учителя и после да се има взискателност и да изисква то учител от тези ученици нещо, че ти казва, че аз пуша с госпожата вънка. Някой път се е случило, и виждал съм, ама рядко сега, да не объркам, че операторката ми прави знаци. Съжалявам, приятели, ама има го всякако насякъде, какво ли няма в училище. Истината е, че някои учители просто не искат да се натоварват, не могат да излязат на глава с учениците, защото сега учениците им са дадени много права. И тези права те злоупотребяват с тях. Почват, ама другар, госпожо, защо ви пишете четворка? Аз съм за пет. Тя трябва влиза в обяснителен режим да му обяснява, що му е писала 4, а не 5. Ами толкова съзнанието толкова. Не, за 5 съм, ще ми пишете 5. Спор. Едно време такова нещо нямаше. Ученик да спори с учител беше абсурдно. Просто невъзможно. Да е имало едно на цяла България или две деца да спорят с учител и те бяха най-най. Сега редовно се казва такива неща. Ама правата на ученика. Ама не дай си Боже да посегне, да го удариш и да го накажеш. Във време и уши се дърпаха. И други неща, май да не ги споменавам. Абсурд. И учителите почват да казват, що са го оболим с тези ученици? Що си дигаме нервите? Деца, пишете! Тър-тър-тър-тър. Толкс. Часа мина, замина. Кой чу, кой разбра, кой написал? Не знам. И ей така се стига после до приписваници. Учителя се стои, пишете контролно, не приписвайте, ама има хора приписват, има хора сменят листи, контролни, какво ли не, как ли не. Истината е, че накрая се вадят нереални оценки. И после тези нереални оценки стигат ето тук в университета. И веднага се запитваме, как беше по нашето време да влезе човек в университета? Как се учеха теми, лекции, тетрадки, записки, учебници, частни уроци и тогава имаше? Не можеш да влезе в университет така, ще вляза. Как ще влезеш? То така не ставаш, приятел. Сега знаете ли как става? Предварителен изпит, сега мога влезеш декември месец в университета. Плаща се една сума, обажда се на един приятел, дете отличник и онлайн изпит. Иван Драганов днеска прави изпит, показва се там на камерата, ето, тя платила ли си? Платила си. Добре, моето момче, айде почвай. Пиши там как го правят, не знам точно. Да, но отстрани, до него стои друг с телефони, с техники, с какво ли не. И само така, не знам точно как го правят, суфлира му там по някакъв начин. И то ученик си го написа, трън, след колко дена там казва, да, приет си, отлична оценка, добре, плати още там колко стотин лея и мястото ти в университета е вързано. Там вече как правят, как взимат изпити, не знам, не съм стигнал до тази фаза. Нямам още така студенти, дето сега ще се явявате вече, ще разберем и тая работа, как се взимат изпити във висшото образование. И пак казвам, има университети, където всичко си е здраво, държи се,
Явно има места, където е малко по-лаш. И какво се оказа, че всеки човек в България, даже и аз дете ця хабер нямам, мога да кандидатствам в един университет, да ми помогнат за изпита децата и аз да стана студент на 53 години. Ами ще стана, нямаме и на 58 ще изляза специалист. Нали? И какво ще стана аз, дет забравям, дет не мога да направя той оно и ще стана, ще изляза завършил и даже мога и работа да си намеря, защото се оказа, че кадри няма и се търсят. Така че, приятели, не знам докъде ще докара този начин на образование в България. Имайте предвид, че откакто аз съм ученик, все при образование се правят в обучение, да кажа, там от Министерството на образованието се спущат нови. Минем 6 годишни първолаци, целодневно обучение, слегла с ядени, спяха следовет. Какво ли не мина, сендовчетали, как им викаха. После друго, трето, се промени, ама не са за добро, според мен. Може би трябва да се получим от някой държава, където е по-различно там образованието или като не знаем как да се наемат нови специалисти, те да измислят така, така и така и така да се вземе най-доброто. Все пак има умни хора, които мислят тая работа. Пишат учебници, пишат нали, всичко, кое, как, какво да се учи. Да не говорим, че материала спрямо Западна Европа е толкова изместен напред и един студент в Германия, първи курс, той въобще не учи. Той казва, аз той съм учил в 9-ти клас, бе хора, даже в 8-ми, в 10-ти. Ние сега ще учим меди си какви работи. Ама аз как съм ги учил преди години, даже вече съм ги забрал. Разбирате ли какво е положението? Не знам кое е правилно и кое не. Обаче ако не се вземат мерки, това преписване ще продължи. Ще продължи и после ще рефлектира върху цялата ни нация. Цялата ни нация няма да има добра обща култура. Няма да има такъв интелект на ниво. Умните хора виждат, заминават. Привличат ги големите компании в чужбина. Някои работят от България. Ама, разбирате ли, почваме да сваляме нивото. А това никак не е добре. Това рефлектира на пътя. Това рефлектира на обслужването в обществените места. Навсякъде. Трябва да се учи, приятели. Трябва да имаме добра обща култура, знания. И всеки в своята област да се специализира и да стане професионалист. И не както казваха едно време, оф, страх ме е да отида на лекар, като знам какъв инженер съм. Това е от социализма още. Го има това лав. Така че трябва всеки да се държи и да каже, да, това, ама ще бъда специалист. И особено когато е свързано с здравето на хората, нали, там компромис не трябва да се прави. С нищо не трябва да се прави компромис. Ето, нито с градите, нито с хората, с духовенството, нали, с вярата на хората. Не може, приятели, не може. Трябва здраво да се държи, здраво да се учи. И тъй, казваха на времето, който се учи, той ще се получи. Да завършим така, приятели, аз месото ще го накълцам, сърмите ще ги направя, пък ви... Стигнете си малко децата и им кажете, стига сте приписвали, седнете и четете, учете, а е постоянно на екраните и вънка се събира до 11-12. Минус 6 градуса, те 5-6 човека седят на пейките и си приказват, ала ще замръзнете, няма страшно. Това е, приятели, благодаря за вниманието, бъдете живи и здрави. И си помесете какво трябва да направи всеки един от нас в своето семейство и към своите деца, за да станат по-умни, по-образовани, а не само да се приписва и после като го питаш коя е столицата на Япония и то да ти каже Улан Батор, а не Токио. Това е, приятели, всичко най-добро. Сгответе хубави сърми, ще останете доволни. Имам такива рецепти, който не знае да погледнеш, ще остане очарован и разбира се, семейството му ще му хареса каквото е сготвил. Довиждане и до нови срещи. Чао!